Какво сте хора, аз сте в квалификацията, ще играем на Гарио. Това е трети епизод от поредицата Слаб или силен. Добре, нека да започнем с името Гого. Аре сме Гого. Добре, има хора, нека да играем. Но сте видяли клипът на Dream League Soccer или пък някой друг и папа успя да ми изяде. Дай толкова, че се кръста Меси. Меси. Алиса. Това ме се играл! А да знаете, че утре или пък други ден, ако ми стане PlayStation, защото ми е прецакан и ако ми го правят, мисля, че ще успея да снимам на FIFA 16 демото или път на FIFA 15, не знам. Каквото успея, този път на PlayStation ще е доста готино, или пък на GTA 5 ще е ужасно готино. Надявам се ми стане утре веднага или пък днес, защото ми се играе доста на FIFA и първо ще си играя аз. Няма веднага с няма клип. Може да сте видяли другите ми клипчета, които качих днес. Да знаете, сега е вечер, но мога... Ще кажа, че имам още клипове и още мисля, че този, който качвам сега е 6-тия видеоклип. Мисля, че още 3 или 4 видеоклипа, защото искам да наваксам, защото аз не съм хич известен в YouTube и ако качвам повече клипчета, дами и господа, може да стане нещо, но не съм много сигурен. Сега гледах клипчета на Перси Арми, на много други, как да кажа, геймари. Те снимат на FIFA и аз си снимат на FIFA. Това не знам какво беше. И това аз нямам, даже имам май такова Uncharted. Много хора не играят, ако някой я знае, не се чува много, но тази игра е доста известна. Но тук едва ли много, малко хора я знаят. Uncharted, аз имам първа, втора, трета част. Минавал съм 2 части и остават ми само трета. Тоест първа и втора съм успял да, нали, да ги направя. Да ги оправя, да ги мина всичките нива. Но не е много лесно, трудно е, с загадки е. Трябва да знаеш английски задължително. От мене го чуете това. Не знаете. Вече имам 73 видеоклипа. Това ще ми е вече 74-тия видеоклип. Надявам се да събера доста видеоклипове да имам. Аз за това ги правя много. Например, Кристиан Танев има по-малко, има 41 видеоклипове. Аз също не знам защо, ама той има доста видеоклипове във Facebook. Ако някой му е гледал, аз мисля, че съм се абонирал или не съм се абонирал за него. Тук ще намаля, защото знае вече какво е бега, бе. Добре, нека да продължим. Тази поредица ще да я направя. Не знам защо. Просто ми си играеше. Често казано. Може да видяли всичките ми видеоклипове. Пред мен не са толкова лоши. Добре, не станах, сега стана голямо. Месето ми стана голямо. Ей, так можех да стана по-голям. О, как му напада. Как го почнаха да го бомбардират всички. Както де. Ми от тук. Помощи се от тук. Както де. Ако някой знае Перси Арми, абонирайте се за него, голям пиче. Има готини клипчета на FIFA или пък на Minecraft или пък на, не знам, на кое друго беше. Добре хора,
мисля, свършваме с клипа. Надявам се да ви е харесал този клип. Да се абонирате, да лайкнете клипа и да коментирате дали искате да продължа да снимам на други игри. Или пък така, знаете, или пък на FIFA, или пък на GTA, така нататък. Чао!